И здравейте, аз съм Александър Христов. Алекс Христов, може и така. Може и така, нали? Здравейте всички, аз съм също. Да, само че с различно име. Може би, не знам. Да, с различни име съм. Естествено, аз съм The Goat Player. Не бе, да Goat Player, бе, да Goat Player. Абе, то пак се обърка името, бе. Да Goat Player. Не му вярвайте. И аз съм скил. Соник, ти ли си, бе? Чай, че пишат. Кажем кога започнем. Ние започнахме. Пази ма. Аз нямам броня. Чай, добавям Станимира. Хората сега ще гледат екрана. Неговата снимка на шоколад. Ало. Тя още е тук. Пишете в коментарите дали клипа е станал както трябва или програмата е пълен буклук и не трябва да се тегля. Той снима слабс. И аз снимам слабс, човек. Само реклама на канала ми. XX The Ghost Player XX. Да знаете. XX. Разбираш ли? Не как, ами XX. Така, да. Първата ми игра беше на Villager Defense. Shadow Speck. Ти звучи тъпо. Shadow Speck. Дай бе! Това зомби. Какво? Чай, нищо не те разбирам, ама карай, дай. Ой, точно винаги го виждам, бе. Елате зомбачета, елате зомбачета, ла-ла. Елате ми зомбачета, ла-ла-ла. Елате ми зомбачета, ла-ла-ла. Елате ми зомбачета, елата, бъсъдачета. Субскрайбнете за мен. Да, най-вече за мене. Малки тъпи зомбита. Не ги за закуска, куче. Чу ли ме? Искам да ги хапнеш за закуска. Чу ли? Искам да ги хапнеш за закуска. Не гледай тоя. Не гледай тоя. Къде отиде, бе? Къде отиде? Не! Това беше единственият приятел, който ме слушаше. Ето го. Приятелю! Какво става, бе? Бягай, бе. Човек, ти наистина имаш много як приятел. Не бе, то се тръгва. Как може да тръгваш, бе? Абе, то с какво направи, бе? Уча. Вземай си черп. На майк лик, защото и се изнасяш. Разбрали ма е. Аз ли, бе? Аха. Мисля, какво ще правя? Посрещам зомбита, зомбита. Чай, вилджер.
Имаш Чакай. приятел. Приятел на тъп. Пътяш бе, Танар. Тъп. Кой каза? Тъп. Много е тъп. Трати 6 орбс или как се казва. Играта спича много. На 10 FPS. Абе, устай го е! Отивам веднага. Приятелю, ние се познахме отдавна с тебе. Ли Том? Да, Том. Всъщност тебе се познавах. Батка! Батка! Ти сега имаш куче ли бе? Аз си имам големче. Пика на голем. Аз имам големче. Давай големче! Давай! Сега ще минава. Направо ги хвърлих, човек. Направо ги хвърлих. Не. Давай, бегай. Спаси ги. Аз човек, аз съм като лош дядо Колда. Хвърляй! И огън! Хвърляй! Мама кеф, човек. Бегай бе! Ще хвърля! Аз такива аз мятам по-експерцет от тебе. Гадното е, че не може да даде. Те са вулзари. Вулзар. Килтон. Така е, цигани. Аз бием самата X. Не може. Бъди батка, защото трябва да си батка. Чакай, човек. Но с тебе бяхме приятели. Хвърли го е! Мятай го за перцеве. Благодаря. Но ще някой човек, бил зомби. Бе, моята бебетка. Вчера як ли беше песента, която ви пуснах? А? Коя? Да, най-яката човек, която съм чула преди. Най-яка свят. Много яка. Въобще не беше чалга. И въобще не беше на Слави Трифонов. Нали разбрах сега само малко? Човек много матко. Не. Стресираш ме! Ела да видиш нещо. Ела да видиш нещо по средата. Чакай, бе. То се оправи,
Той, главата му беше на другата страна, а мечът му беше от другата. Никой не, няма не. да би Хари, бе. Никой няма да би моя приятел Хана. Харката. Хари. Харката. Хари Харката. Храчката е, коя ти харка е храчка? Няма A villager has been dead! Fuck that, Sambas. 20 FPS. Come on, come on, Няма come on. няма да минеш през мене. Не бе, накъде бе. Ой, 112 евро. То си е взел вилиджър. Аз То как може да вземеш вилиджър? Никак. А? Никак. Защото някакъв се качи върху вилиджър. О май гад. Извиняк. Чакай да отида нещо да взема. Приятелю, не сте се познаваме, бе. Тук е как да се махна от ти? От да. Галевна. Аз седех и такова. Кучето ми! Кучето ми! Атака куче! Армията на Сашо, бе! Чакай, бе, армията на Сашо, е! Армията на Сашо! Боже! Армията на Сашо, е! Давай! На биги, злобно кученце! Как го метнах ти малкото зомби? То си е взел ендър перо. То си е ендър перо. Това е почини човек. Почини. Големчо, почини. Почини малко. Дай бе. А така е. Ой, аз си мислех да взема такова. Аз му мора. Куче, не. Боже. Казвам си бин. Не бе, трябва тук някъде да го вкарам. Дето не... Има 10 вилиджера. Аз чакам ти бутуши за тебе. За мен! За Коледа или за баба Марта? За баба Марта, ба. За баба Марта! Ела ти дам Мартинчки. О, дай Мартинч. Чакай. Мартинеци за нова година. Къде се е? Дай бе, направи го! Това е къде се. Къде се закича?
Абе, Саша, елайте да... Добре. Не мога да те открия. Ти... Ой, къде си? Къде? Аз идвам. Къде, човек? Аз съм пред тебе, бе. Апц, умц. Чакай, чакай, чакай. Чакай. Почивай. Добре, мисля, това да е всичко с този Чакай епизод. малко. Чао!